Здравейте! Аз съм доктор Ангел Милев, дентален лекар с над 28 години стаж. Над 28 години грижа за оралното здраве на пациентите. Днес с удоволствие искам да ви представя Хидролина смрадлика. Това е продукт за грижа за венците, за оралното здраве, против кървене, против ождах. Как и защо кървят венците ни? Още в древността са формулирани 4-те признака на възпалението. Това са калор, долор, рубор и тумор. Калор – топлина, долор – болка, рубор е зачервяване, тумор е отток. Малко по-късно е формулиран и петия признак на възпалението – функциолеса или увредена функция. Точно на увредената функция на венците и на капилярите се дължи кървенето на венците. И ако другите признаци на възпалението пациентите ги игнорират или не им обръщат достатъчно внимание, то когато вече се появи кървене, всеки пациент знае, че има проблем с венците. Защо препоръчвам продукта на Ina Essential? По принцип и в домашни условия може да си приготвите смрадлика чрез варене като чай и тя също ще има положително действие, но при варенето на смрадликата голяма част от биоактивните вещества изчезват, унищожават се. Докато при хидролина смрадлика на Ina Essential тези биоактивни вещества се запазват в пълен обем, защото извличането на хидролина смрадлика се получава чрез парна дестилация. При тази парна дестилация се запазват в пълен обем биоактивните вещества на смрадликата. Смрадликата е позната от хилядолетие и не случайно е наричана природния антибиотик. Използвана е в ежедневието за обработка на рани, противовъзпалителни състояния, компреси са правени с смрадликата. Освен ежедневната грижа с хидролина смрадлика, тя може да се използва и при екстракционни рани и при всякакви други рани в устната кухина, примерно декубитални рани от протези. Като при екстракционните рани е важно тя да се използва един ден след раната. Тогава да се започне жабуренето с смрадлика. Преди това трябва да се образува хубав кръвен съсирък. Това е най-важната превръзка за екстракционната рана и първия ден е важно той да се запази, за да не се разруши. Моите пациенти, които са използвали хидролина смрадлика, казват: получих стягане на венците. Това стягане на венците, образно казано, е всъщност противодействието на възпалителния процес. Венците се успокояват, прибират се към зъбите, иначе по време на възпалението са зачервени, отточни, подпухнали, отлепени от зъбите и точно в този момент пациентът усеща това стягане. Тоест, вече имаме оздравителен процес. Не случайно и в самия сайт на Ina Essential има над 2000 позитивни отзиви за продукта, така че аз го препоръчвам също. Изберете натуралното и изберете българското.